Ирена Йорданова, агроном, търговски консултант на Тимак Агро, е желан гост в стопанството на Александър Илиев от село Зимница, област Ямбол. От 7 години тук слънчогледа, пшеницата и други култури се подхранват с торовете и биостимулаторите на Тимак Агро. Затова този слънчоглед обещава висок и качествен добив. С фирма Тимак работим от близо 6-7 години. Ползвам тяхните продукти, след като се увериха, че нещата им са добри, макар и честно казвам, че са малко по-скъпички от другите, но ефектът при тях е много по-добър. А относно посевите за слънчоглед, нашата фирма се занимава с този вид слънчоглед, който си е за консумация. Тук също сме използвали доста от нещата на Тимак Агро. Използвахме предсеитбенно, направихме торени с Тимак Старт, след това направихме второ торени с амониева и също така с Фертилидер Алф, от което останахме много доволни. Ето в момента сме на едно от тези полета и видимо е какво състояние е слънчогледа. Въпреки че тук близо вече при нас месец не е капнало дъжд. За сега все още се държат на този етап и очакваме добра реколта. Просто препоръчваме на другите колеги да пробват препаратите, сами се убедят каква стойност имат и какви добиви се получат от тях. Използвахме препарата Фертилидер Алфа, тъй като при него се получи по-добре опрашване на самия слънчоглед, по-добър цъфтеж се получи при него. Също така имаше много добро изразено антистрес действие и както виждате сами нещата се получиха на този етап в много добро състояние. За пшеницата тази година и по-предните години използвах торта Евросериал, от която останах изключително доволен, като във вид за есения период се получи много добро вкореняване. Също така използвах и биостимулатора Стартер, от който пък се получи още по-добро вкореняване и предпоставка за пролетта за много добро братение. През пролетния период, когато правихме втория път торенето, там използвахме Витал. Получиха се добри отзиви също така и от него. Решихме да използваме Витал, тъй като видяхме, че растенията, най-вече пшеницата, бяха под много сериозен стрес и след като използвахме препарата Витал, се получиха добри показатели от него, спомогна за самия стрес на растенията. Имахме семени участъци на няколко вида пшеници, от които получихме много добри резултати, въпреки лошото време, което нас полетя. Имахме доста наводнения, доста поражения, но получиха се много добри добиви, особено с тези, с които сме ги обработили с препаратите на Тимак Агро. Получихме добиви между 750 и 800 кг пшеница на тези площи, които естествено не бяха заляти.